Има хаш, има бонг, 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 бонг. Дай ти снимат. Ванчо златната маска. И Антони кривата перука. Не, настрани си ме. Какво ще има? Виж гълба ми. Къде? Гълба. What the fuck? Сега си мачал. Не! Не се показва ли камерата без дифизиран? Много ясно. Ще му Ангеле, разпознаеш. трябва да ме върнеш. Анга! Спръжва. Друпам се. Ха-ха! Има трева, има хаш, има бомбон. Чакай, няма да те взимам, бе! Запри! Има Чакай, Да, бе. това петка на къде. Ами трябва да слезем. Чакай, от тук трябва да слезем. Да. Опа. Има трева, има хаш, има бом. Давай. Направи ми покажа за маската. Не, много е... О, киква носка. Чувствам се замаян. Ням, да го духат. Може да. Плаш на въртане? Не. Може да